помолиха ме да кажа няколко думи какво ще се случи с Витоша, ако се приеме този закон. Искам първо да спомена две неща като лесовът. Този закон не се подкрепя от лесовъдите. Нито един лесовъд до момента не е застанал да го защити. По две елементарни причини. Този закон нарушава основни неща в лесовъдската наука. Той позволява за първи път, закон за горите се позволява да разрешава да се ползва над прираста в горите. Нещо, което не се е случвало нито пред комунизма, нито в царство България. Този закон ще позволи да се разграби най-голямото богатство на държавата България. Държавните гори в момента заемат точно 28% от България. Тяхната стойност е над 80 милиарда лева. И сега, с този закон, тези 80 милиарда лева ще могат много бързо да се преминат от държавата в частни ръце. И това е напълно разбираемо. Ако за последните 20 години ние приватизирахме цялата си икономика срещу 9 милиарда и половина, може да проверите цифрата в Агенцията по приватизация, същевременно не събрахме около 10 милиарда и половина дължими задължения към НАП. Единственото, което ни остана е Българския енергиен холдинг и държавните гори. И ако Българския енергиен холдинг е 6 милиарда и половина капитал, държавните гори са над 80 милиарда. Сами разбирате колко лесно може да се откраднат и приватизират. И сега по това, което ме помолиха да коментирам. Ако този закон бъде приет, Витоша, такава каквато я познаваме, няма да бъде вече същата. По няколко елементарни причини. Витоша е създадена от гражданите на България, от неправителствените организации след 6 годишен натиск между 28 и 34 година и от тогава тя винаги е била държавна собственост. Никой никога не е могъл да строи и да се учредяват вещни права. Този закон променя тази практика, която идва от царство България, минава през Народната република и идва в днешната република България. Всички знаете, че се планираше един голям ски курорт в планината и този закон всъщност отваря врата точно за този ски курорт. Защото планът за управление не позволяваше да се строят каквито и да било строежи, които са свързани с промяна в предназначението на горите, т.е. горите да се включват като урбанизирани територии. Сега с тези предложения те ще могат да строят и тези застроени територии ще продължат да се водят гори. Ако този закон бъде приет, ние на Витоша ще трябва да се простим. Изкарал съм си едно листче, просто защото са много цифрите, с 33 490 дървета, с 166 декара морени, почти всички морени в района на Алеко, с около 270 декара вододайни зони и 325 декара гори. Тези 1380 декара ще бъдат застроени изцяло.